всяването на едно непрекъснато напрежение в партийната организация, с какви цели, нека самите инициатори на инициативния комитет да го кажат. Това е по технологията и в тази връзка искам да кажа, че на заседанието на Общинския партиен съвет, това е легитимно избраният орган, от 40 души в понеделник присъстваха 32, от тези 32, 25 човека категорично отхвърлиха искането за провеждането на извънредна конференция срещу 5 души против и 2 души въздържали се. Това е истината за подписката. Какви мотиви ги карат инициаторите в този комитет да искат и да всяват непрекъснато напрежение в общинската партийна организация, това е друг проблем. Но начинът, по който се върви и се работи, ще доведе в много скоро време наистина до дълбоко разцепление в общинската партийна организация. И аз като лидер на Общинския съвет на партията в никакъв случай не искам да влизам в този тон на злостно политическо говорене, защото това автоматически довежда до ново допълнително разделение и противопоставяне не само на членовете в Общинската партийна организация, но и хората, които гласуваха за БСП на последните избори, нещо, което не мога да се позволя. Другото, което е по отношение обвиненията, които са направили днеска на пресконференцията от страна на Бойчо Беловарски за това ли, че аз съм заплашвал и съм оказвал натиск върху лицето СК за това, че той се е бил подписал под подписката. Има ли вид на човек, който може да оказва начин и да заплашва хората? И ще ви го кажа кое е лицето СК, за да няма никакви двусмислия. Лицето СК се казва Сашо Колев и живее в квартал Чумлека. Не съм го заплашвал по този начин, документирано е, писал съм обяснение в полицията и до там, но по-интересно е как и по какъв начин този заявителски материал попада в Бойчо Беловарски, за да го вее пред журналистите. Това е жалкото. И ако трябва да правим конференция сега до края на годината, нека да си има предвид, че само в първите месеци на следващата година предстоят заседания на 48-я конгрес на партията за обсъждането на позицията на партията по време на представянето на евроизборите. Сега ли е момент? И ако си мисля, че по този начин ще консолидираме партията с смяната на ръководството в този момент, кой ще гласува за нас следващите избори? Някой дава ли си сметка за това? Или се разчистваме сметките? Така че за мен тук става въпрос не толкова за принципи, а за чисто и просто реваншизъм в лицето на Бойчо Беловарски, за чист кариеризъм и за изпълнение на политически поръчки. Бяхте обвинени, че сте кукла на конци на доктор Желев. Това са обвинения, които не ги чувам за първи път. Втора година съм председател. Това е дежурното обвинение на Бойчо Беловарски. Явно е, че той много трудно може да се примири с загубата си на лидерския пост в партията, но крайно несериозно е. Имайте предвид, че председателя на Общинския съвет на партията не решава еднолично нито един въпрос. И ако ще говорим за кукла на конци, то трябва тогава всичките тези хора, които са в Общинския съвет и взимат ясно и имат доблестта ясно и категорично да се защитават мнението и позицията, дори и по-неудобни за партията въпросите, също кукла на конци ли са? А това са хората, които формират мнението, становището и авторитета на тази общинска партийна организация. Това е гръбнака на партийната организация. Какво означава тази подписка, събрана от 641 човека? Аз ще ви кажа, че в тези 641 подписа, които далеч не са толкова, няма подписи от 46 основни партийни организации, а тези организации са най-големите в Стара Загора. На тях се крепи БСП в града. Защо няма разписани от тях? Така че има материал и основа за много по-дълбоки анализи. За жалост.